Здравейте, това е репортерското реалити Патарински Лайф в средата на седмицата, която вече почти си отива. Иначе политическите теми до такава степен стигнаха в своята скука да се говори за Венецуела, за посещението на Зоран Заев в България, че политическият живот вече от компроматите, които го зараха през последната седмица, се стигна до там, че задуха предизборен вятър и всички започнаха да говорят за програмата на ВМРО, концепция свързана с интеграцията на циганският етнос в България. Разбира се, едни предложения, които повече от политически ребус беше разгледано от политиците като нещо, което е свързано с кампания, но пък вицепремиерът Красимир Каракачанов каза, че това е негово обещание. Станал е готов и просто го представя. Дали ще стане закон, дали ще събере необходимата политическа воля, разбира се, предстои да разберем, но в нея накратко се говори за това как не трябва да получават циганите социални помощи, ако не посещават работа или децата им не посещават детска градина. Промяната тук е, че вече от 4 годишна възраст ще трябва да ходят на градина, а не както е досега от 5. И разбира се, другото е свързано с това да има образование и да ходят на училище, но само с социални помощи. Всички знаем какъв е отговора. И разбира се, другото, което е свързано с това държавата да финансира аборти, които всъщност да спрат циганската раждаемост, която бележи висок процент. Но всичко това гледаме сега политическите реакции, които ще ни направят картината още по-пълна. А пък защо не и да видим предизборни послания. Господин Поповски, здравейте. Здравейте. Да ни кажете каква програма предлагате от ВМРО, свързана с циганите и с това те да живеят по-добре в България? Програмата е всеобхватна. От нея ще проистичат доста промени в законодателството на Република България, които ще спомогнат да се получи реална интеграция на този етнос, на част от него, защото все пак малка част от този етнос спазва законите, работи и живее като нормалните българи, така да го кажем. Аз познавам такива хора, включително един от нашия избирателен район, човек от цигански происход, който има 3 деца и 3 са завършили висше образование, медицина, право и финансови науки, банково дело. Но тези хора са единици. Те са като бяла лястовица. Те са бяла лястовица, точно така. Този човек има успешен бизнес, но това е друга тема. Сега, какво става в гетата? Защо се сформираха тези гета? Значи, 1968 година, някаква повеля на партията тогава за увеличаване на раждаемостта и тези хора започнаха да раждат безконтролно и преминаха от катуните на някакъв установен начин на живот и се образуваха тези гета на много места в България. Какво предлагате с раждаемостта? Чувам, че предлагате държавата да финансира безплатно аборти. Да. Да. Оставете. Това може да се случи, като има и вариант на механична контрацепция. Една немска хубава спирала за 5 години струва 20 лева. И едно поставянето е примерно 30-40 лева, също бюджета може да поеме, за примерно жени, които са родили вече 4-5 деца. Защото в Плевен онзи ден е поредния парадокс. Прибоя син ражда една жена от ромски происход, която ражда 14-то дете. Не си представяте, 14-то дете, това е така... Тя не е ли в риск? Разбира се, тя е в голям риск за живота си, но тя това не го знае. На 43 години ражда 14-то дете. Това е издевателство над вида Homo sapiens, който не е предвиден жената да ражда толкова пъти през живота си. Това са огромни рискове. Даже след 6-7 раждане, как му ли след 10-то, пък за 14-то да не говорим. Не, говорим, че това са социални сега, тези гета, помощи. Точно така, в тези гета се развъжда всякаква, включително и нова модерна престъпност, каквато не е имало при социализма, защото тогава нямаше наркотици, нямаше много от този модел престъпност, който се генерира към настоящия момент. ВМРО не слуша, когато им обясняваме какво сме направили през годините. И понеже не слушат, ние им казваме, колеги,
не чувате какво ви казваме, имате банани в ушите си. А те крещат и казват, нищо не чуваме, защото имаме банани в ушите си. Тази програма 2011 година ние го направихме, практически го използвахме и го направихме в Бургас. Тогава имаше една неправителствена организация с наши съдействия и там се раздаваше безплатни спирали на жените от ромски произход, които доброволно идваха, никой не ги караха, и те доброволно идваха и се слагаха спирали, включително имаше такива, които не казваха на мъжете си. Просто им бяха писнали, т.е. тези жени бяха... Сексуален обект. На моменти се чувстваха като фабрики за деца. Разбирате ли? Така че този експеримент вече е правен в Бургас от нас. И е имало някакъв всичко успех. Всичко естествено. И това беше продължение на няколко години. Сега, пак казвам, ВМРО се събудиха и понеже не чуват какво нашия опит, какво сме казали, сега откриха Америка и топлата вода. Топлата вода, Америка и всички друго, че земята е кръгла, отдавна е открито. Но радвам се, че дойдаха в нашата платформа и решиха да се активизират. Това съгласни ли сте с социалните помощи, че ако не ходят или не пращат децата на училище на работа? Разбира се, но всичко това, пак ви казвам, всичко това, което да цитирате, едно към едно, това е програмата на НФСБ. Ние имаме подобно предложение също имахме на тези, чието деца, тук не говорим за роми или за каквито, за българи, чието деца не посещават учебните заведения, не ходят на училище, да им бъдат отнемани всички социални помощи. Разбира се, тук винаги има и казуистика, винаги може да възникне и хипотетично следния проблем. Ами, ако човека, да речем, е висока степен на инвалидност, как той може да контролира дали неговото дете ходи или не ходи, на всичко отгоре трябва да снема всички помощи, което е проблем. Няма лесно разрешаване на тези проблеми. По отношение на ВМРО и тези техни предложения, мисля, че това са едни така предизборни послания, поредните предизборни обещания с цел да вдигнат своя рейтинг, с цел хората да ги подкрепят на предстоящите избори. Слушахме на обещания за минимална пенсия, вдигане на всички пенсии. Видяхте какво сътвориха и свършиха до настоящия момент. Абсолютно една кръгла нула. Тоест, какво е законно в гетата? Така, ако питаме от обратното, какво е законно, ако излезе някой политик, който иска да му бори мене, да каже в тези гета какво е законното. Къщата ли е законна, здравни осигуровки не плащат, ползват спешната помощ за какво ли не. Там е друга конституция. Да. Сега, големия проблем идва от това, че това население, поне официални данни, е около 1 милион. Преброяването заблуждава. Защото на преброяването около една трета от тези хора се пишат цигани, другите една трета българи и една трета се пишат турци. Те де-факто са си един и същи етнос, който идва от древноиндийски произход, от преди 1000 години, от времето на Иван Асен, идват по българските земи, но те са вече 1 милион и над 90% от тези хора не плащат данъци, не плащат социални и здравни осигуровки и живеят на гърба на социалните фондове на държавата и така не може до безкрай. Искате да кажете, че от 1000 години ние се опитваме нещо да приобщим, да интегрираме и нищо. Да, големият бум идва в последните 50 години. Те са били малък процент от населението, част от тях са били пътуващи музиканти, нали, спомняме си ги в нашето детство, водеха мечки по... Нали, отглеждаха мечки и ги водеха по панаирите. Нали, те се занимали с атракционна дейност. Имам и много добри занаятчи, между тях. Има точно, така има и добри. И сега има от тях също и добри работници и в строителство, да. И къде ли не. Но пак казвам, тези хора са малко. Основната маса се научи, че може да се живее в България без да се ходи на училище, без да се спазват законите, без да се плащат никакви данъци и без да спазват никакви трудови етични норми на поведение. Добре, на българското общество. Веднага ще ни върнат към времето на Тор Живков, когато всички са ходили на работа, пращали са децата си на училище, завършваха училище, защото други пък повтаряха. Имаше работа за тях в различни тежки и вредни производства. Имаше
физическа работа за тях. Циментови заводи, месокомбинати, какви ли не, глинена индустрия и какво ли не. Имаше, те тогава не можеха да се оправдават, че няма работа. Защото сега да кажем, това би бил един от основния мотив. И какво да правим, ние нямаме работа. Ами нямате работа, но вие не ходите и на училище, вие нямате и образователен сенс и няма кой знае каква работа да ви се предложи, но пък могат да отидат в Обединена Европа, да работят в Германия, в Испания, в другите държави, които сега го правят. Развита промишленост. Те го правят, но го правят малък процент от тях, които наистина отиват и работят, познаваме и такива хора от тях. Наистина и спазват законите там. Тук, когато ги оставим да живеят в тези гета генерират непрекъснато престъпност и други норми на поведение, различни от нормалното общество. От ВМРО казват, ние нямаме подкрепа от нашите партньори за циганския проблем. Не е вярно, пак ви казвам, това са просто, значи, в момента говорят неистини или по-скоро, айде да не ги обиждам по някакъв начин, просто не са в част, не са се научили урока. Ама да не стане така, че в един момент си мерите нищо програмите и кой какво е предлагал 2011 и 2019. Ще изкараме програмата. Ще изкараме програмата и ще видите за какво става въпрос. Едно към едно, ние, това, което повтаря Каракачанов, това е нашата програма. Ама господин Симеонов, имаш идея тези цигански гета да станат като резервати и туристическа дестинация. Събарянето на... Да. Така, събарянето на сегашните гета, тези, които няма къде да живеят, да им се осигурят фургони. Какво лошо? Това, което в момента повтаря Каракачанов. Добре, имате, че имат ли право на собственост или защото те са пришелци, идват от други места на България, заселват се в София, в Бургас. Ние, вие и аз имаме ли право на собственост? Да, ако... Еми тогава всеки един има право на собственост. Ако има пари, работи и така нататък, като работи, ще вземе като всеки нормален българин, гражданин, взима заем от банката, строи, купува жилище и така нататък. Ама това знаете, е начинът. Че в гетата са други законите. Няма закони. Законите в България са едни. Така е. Айде стига да едните са по-равни. Кои са по-равни? Братя цигани. Защо? Едните крадат ток, не плащат вода. Именно за това говорим. За цялото общество вече им писна да отглеждаме паразити. Има в гетата крими контингент, наркотици, проституция. Нямаме, в момента нямаме държавност. И това Валери беше този, който демонстрира как се прави държавността още миналата година в Асеновград. С служители на незаконно строителство към общината, придружавани от полицейски служители. Ще се извърши пълен опис на всички постройки в гето. Кои са закони, кои са незаконни. Това няма да се направи само за да бъдете успокоени вие, а там ще се влезе в процедура по закона за устройство на територията, която предвижда премахване на тези постройки. Хубав лош, това е закона на Република България. Трябва да се спазва. С други думи ще се действа по отношение на премахването на незаконните постройки. По отношение на установяването на хора без адресна регистрация, главният секретар ви каза, установява се и по местата, откъде са дошли. Има ли държавата воля да се справи с този проблем, защото знаем, че в гетата съвсем друг е начинът на живот, не се спазват законите, децата не ходят на училище, на детска градина. Така е. Аз мисля, че в настоящия момент държавата не проявява никаква активност до този момент. Видяхте дори последния случай с къщите, които бутнаха след престъпността, която беше извършена там, нападението и побоя над военнослужащия. Сетиха се едва тогава, когато имаше извършено престъпление. Тези къщи и постройки, те не са незаконни след престъплението. Те са били незаконни преди престъплението. Въпросът е, че държавата няма, в настоящия момент това правителство, според мен, няма нито възможност, нито капацитет да се справи и изобщо да поеме в тази посока с справяне с тези проблеми. Защото там е акумулирани редица проблеми. Социален проблем, битов проблем, неграмотност, бедност. И от тук, аз даже няколко път съм го казвал, един от основните криминогенни фактори в България е бедността и обезлюдяването и неграмотността. Нали, джипчиство, проституция, просеци, наркодилъри, каквото съсетите в момента, те са на първа линия.
Добре, но това означава много сериозно да бръкнете в този проблем, да имате няма подкрепа. Как, няма как. Без да се бръкне сериозно в този проблем, нищо няма как да се случи, защото ние виждаме, че гетата се увеличава, тази престъпност се увеличава, там има проблеми вече да влезат линейки, да влезе една патрулка, примерно, само с 4 полицаи, също е малко страшно, защото след, като излезат 200 човека, срещу тях какво става? С брадви, с подръчени инструменти. Аз включително имам приятел от Плевен от Енергото, отиват в едно от плевенските села да проверяват за незаконен ток, отиват 12 човека. И шефа на Енергото ги пита, това автентичен случай, вие искате ли някаква подкрепа от полицията? Те му казват, чакай, ние сме 4 коли, 12 мъжа, кое какво, отиваме да си проверим, нали, да няма незаконно прикачване на, за потребление на ток, да. И като отидат в тая махала, забрах кое село беше от плевенските, срещу тях излизат 200 циганина и казват, или навън, или тук ви оставяме 12 трупа. И те си плашат ги и те си тръгват хората, защото също 12 човека излизат едни 200-300 човека, си представете за какво става въпрос. Е, това нормална Европа ли е? Цивилизована Европа е една от 28 членки на Европейския съюз. И това са неща, които вече и трябва да се започне от някъде и трябва да има някакво рационално решение. Въпросът е да не кажат, че поредното предизборно говорене, а наистина не, да не, го доведете не, до някакъв етап, в който... Парламентарните избори са след 2 години, далеч сме от тези неща. Тези неща нито ги правим с някаква показност или с някаква цел евровод или местен вод, напротив. Просто ние си ги говорим от години, но е време да влезе такава стратегия, да се възприеме чисто в политически план и да започнат ремонтите на съответните закони. Не е важно безплатно да финансираш абортите. Важно е да ги няма абортите. За да няма аборти на момичета, които са под 18 годишна възраст особено, всичко е свързано с много сериозен процес на възпитание, образование, грижи, родителски, обществени и така нататък. Всички тия неща, аз съм бил кмет на Сливен, там в квартал Надежда тогава живееха около 12 000 роми. Сега живеят повече или по-малко? Над 20 000, мисля, че. Проблемите стават все по-сериозно и виждате, и в медиите излизат. Целта на социалните помощи е да подпомагат държавата, да подпомагат държавата по отношение на всички ония процеси, които гарантират спокойствие на тия, от чието данъци се плащат социалните помощи. Много голяма отговорност е. Затова казвам, понеже много държа на вашето предаване, не съм прочел това, което се предлага, не мога да давам оценка, но, но пак казвам, една такава програма не може да стане за един мандат, една такава програма не може да стане без обсъждане и с неправителствения сектор, включително и с участие на ромските организации, на ромските, там има много отговорни хора също, които трябва да си кажат мнението. И някак си е малко нереалистично и дори така неподходящо, да го кажа по-меко, една такава програма да се обсъжда в предизборни ситуации. Трябва много сериозна политическа отговорност, много сериозен институционален ангажимент, много сериозен ангажимент на неправителствения сектор и този консенсус и този ангажимент да продължи доста във времето, за да може да има достатъчно време той да бъде реализиран този ангажимент. Ама нали, знаете... ДПС, между другото, да, винаги е било за една качествена политика с всички етноси. Сега имаше през годините едно доста криво разбиране на понятието интеграция. Не може под интеграция да разбираш някой да стане точно като теб. Но е важно този някой така да живее, да се чувства спокоен, сигурен, да спазва правилата на държавата, че да не пречи на твоето бъдеще в тая държава и на децата ти и да не се създават взаимни проблеми. Това е много важен проблем. И трябва именно да се фокусира анализа на думата интеграция, как да се провежда. Защото тук не става
когато става въпрос за интеграция, трябва да се смята, че трябва да се бъдат защитени правата на всички, които живеят на тая територия и които съставляват тази нация. Така. За това става въпрос. Понеже обаче много се отлага политиката по интеграция или не се виждат резултати от нея, стигаме до едни крайности, че има цигански махали, които са гетоизирани и там действат други закони, различни от общоприятите. Не се плаща ток, вода, крими контингенти, да не изпадам в още крайности. Възниква веднага въпроса. Кой е виновен за такава ситуация? Къде е ролята на местните власти? Къде е ролята на всички ние институции, от които зависи това? И затова казвам, че тук трябва една абсолютно синергична политика от най-долу до най-горе. Кметовете трябва да също да имат конкретни ангажименти. Областните управители. Затова казвам, че един такъв подход не може да бъде да приключи с събарянето на там 30-40 къщи. Един такъв подход трябва да се реализира чрез конкретни политики, които да дават възможности на всеки човек да постигне онова в държавата, в което живее, което ще го прави щастлив, но да не пречи на другите. Тия квартали за голямост, съжаление, съществуват много, много преди 89-та година. Да не говорим, че най-големия проблем си остава това, че деца, раждат деца, социални помощи, един порочен кръг. Наказателният кодекс е ясен, категоричен, това е педофилия. Къде е прокуратурата? Пак казвам, всичко опира до държавата. Държавата. Къде е държавата? Така че, да ме извини, моят приятел Кара Качанов, радвам се, че се събуди малко по-късно, но време е и да се научи урока. Урока, който ние го преподавахме още преди 2011 година. Последен въпрос, това предизборно ли се повдига? Не, предизборно. Питайте. Въпрос на... Гледна точка, то е ясно. Не е гледна точка, въпрос на може би, на предизборен вятър. Mm-hmm. От страна на ВМРО. Те са малко така в това отношение. Имат такива уклони. Ясно. Значи... Ще гледаме какво ще стане. Дали пък ще признаят вашата програма от 2011 година? Кой? Вашите коалиционни партньори от Обединени патриоти? Това е техен проблем. Значи ние си следваме програмата и каквото можем правим. Аз доколкото разбрах, вие се гордеете с един успех, с неправителствена организация, жени, които доброволно си идвали да си слагат спирала, за да не забременяват постоянно. Това е най-малкото. И не само. И не само. В Бургас вкарахме като общински съветници в шума. Говорим за правилника, в където ограничихме циганските сватби. Така, именно. Тоест, затварянето на улиците, събота и неделя, геротиите, това също. Това го направихме. Искате да кажете с една дума, че като има воля и подкрепа от страна на държавата, именно, нещата се случват. Именно. Включително и местната власт. Да, местната власт е важна. Това е въпрос на политическа воля. А в момента няма нужда от демонстрация какво можем да направим. Ние вече сме го правили. Ясно. Колегите да дадат и да питат. Защото, за съжаление, не помнят. Няма. Всичко добро. Всичко добро. Валентин Касалов в предаването Пътя Ниски Лайф за циганският проблем и предложенията на ВМРО.